Пичове, първо малко предистория, преди да започнем с всичко. Значи бях в София преди няколко седмици, когато правихме с G-Play там подкаста, видеята, до линкче в описанието за тях. И лягам сега с на леглото смазан и то ми праща нещо, което просто мога задачи. Гледах 30 минути и казах не, на това нещо трябва да се реагира. И 2-3 седмици по-късно ще реагираме на нещо уникално заедно, тъй като сме тек канал, намерихме една... Как беше казал? Техничка? Някой от вас може да не оцелее до края на видеото. Надявам се да оцелее. Извиняваме се за всичко, което можем да кажем и да се случи без лоши чувства нито към това, на което реагираме, нито към феновете на това, което реагираме или на нашите фенове. Nothing personal, всичко е с цел забавление и гавра с обществеността. Нека да започнем с това реакция. Здравейте от моя скромен офис. Днес реших да си обърна камерата вертикално, хоризонтално. Какво? Темата днес... Какво? Защо почна с краката? Умишлено започна. Това не бяха лоши крака. Имаше някаква стратегия тук. Маркетинга... Е, много ясно. Нямаме стратегия. Днес е много интересна и повечето хора съм сигурна, че не разбират от нея и са доста затруднени, когато трябва да си купуват компютър и не могат да изберат дали да бъде настолен компютър или лаптоп. Мисля, че... Много доста хора не разбират и затова имам и канал. Не ли? Какво? Това ли е смисъл на канал? Еми уж... Добре, да вечем, че така. Освен да се легавим, смисъл е да ва научим на нещо, евентуално, може би. Което ни не се получава, но се старе. До тук е добре, бе. Началото е добро. Така, аз до тук съм го гледал. Интересно е какво става нататък. Сега, аз не съм от тези, които много разбират, но знам някои неща и... Тоест, и аз не разбирам, но сега ще ви обясня. Ето нашата работа в случая. Да. Абсолютно нашата работа в случая. Да. Само дето. Само да се оправим, че сме там. Добре, нека да видим сега. Също така тук ще има един въпрос за компютър-джи, ще ги нарека. Не знам, I feel offended right now. Компютър-джи. А как ли пишем готвач? Манджа-джи ли? А? Чакай сега. Добре. Куладжия? Те не с кой се занимават. Добре, не, има хора, на които ми викат джичкаджи, това е нормално. Спокойно, жената не знае термина. Не е нужно да го знае, не е нужно и аз да го знам. Аз даже не знам как да се определя в момента. Това беше много... Ей! Fuck off! Нали знаеш, че ако аз вътре си смене, нищо не мога кажеш. If I drone you, drone with me, bitch! Шмиш! Или, не знам, няма да ги нарека програмисти, защото не само те разбират... Да, това между другото е много правилно, защото ти нали си програмист? Кого общо има програмирането с... Едното е софтуер, другото е хардуер и много програмисти не разбират от хардуер. Маста програмисти не разбират от хардуер и се чуват какво да си купят, за да пишат. Какво значат наименованията в компютрите? От какви части са съставени те? Така, какво да изберем? Настолен компютър или лаптоп? Много смешно. Това е много сложен въпрос. Но... Добре, чакай, защо се смее? Смисъл да не ме гледа в момента, ако става човек. Много доволна, че измислила много добра тема. Добре. Чакай, ма! Ние трябва да направим такова видео, реално. Кое? Лаптоп или компютър. Е, нали казах, че работим по въпроса! Тя не се смее, че ние не сме се сетили преди нея, бе, маняки. Сега като ние направим, ще кажем, че сме краднали от нея. Край. Фак. Нищо е, не без това сме гадни по-гадни и без това крадим от всички на те. Ей, ще крадим от нея. Жалявам, тук не мога да натисна пауза, когато ми стане смешно. Не. Сега сериозно да поговорим, защото това е сериозна тема. От най-сериозната. От какво се състои един компютър? Значи вънка има вируси,
хора се избиват, какво ли не, обаче днешната сериозна тема е лаптоп или компютър? Е, аз съм с нея, брат. Аз съм на нейното мнение, това е много сериозна тема. Най-важните му части са: има дъно, дъното е... Кът на кофа дъното, не съвсем. Нещо като платка, върху която се слагат останалите елементи в компютъра. Добре. Когато той е в лаптоп, тогава тези елементи са много малки. Те са, тъй като вашия лаптоп, абсолютно всяко нещо е сложено в самата основа, там където е клавиатурата, под нея се намира целият компютър, което го прави доста удобен. Това тук беше акюрет, за което евала, но не е задължително компонентите да са по-малки. Даже в някои случаи са и по-големи, ако сте виждали Acer Predator X21, което беше етако пиче, братле, с две видеокарти и екстрим едишен процесор. Не, чиповете са същите. Проблемът е, че дъното, като физически размери е по-малко, също така, физическите размери са по-малки, да, RAM памета е малко по-различна, но работят на един и същи принцип, просто са малко по-даунклокнати, с по-ограничен волтаж и са различен тип процесори, в смисъл архитектурата може да е еднаква, наименованията обаче са различни, именно защото те са подбрани по такъв начин, че да дърпат по-малко ток, за да са максимално ефикасни, тъй като охлаждането при лаптопите е силно ограничено. Ако става въпрос за лаптоп, сега моите наблюдения какви са, използвам естествено от много години, всеки използва. Тоест, като го използваш дълго време и го научаваш. Е, колкото повече караш кола, толкова повече се научаваш да караш, ама... Тоест тя пише на Word там, сигурно, документи от много години и вече разбират компютър. Моето мнение е, че лаптопа след една-две години, три, му минава времето и става... Първо му отслабват параметрите, не знам защо, защото като го купите, нали, е в крак с времето и след една-две години вече не е така. Така. Тъй като тя не знае защо, я обясни защо и че не се отнася само за лаптоп. Не е то, това... всичко се развива, човек, всичко старява, какво става? То да не е само лаптоп. Абсолютно всичко старява. Така, когато вие си купите един лаптоп, компютър, телефон, таблет, мивка, устарява. Разбирате ли, то просто излиза нова технология. Специално при техниката е по-бързо, защото излизат нови програми, които са оптимизирани за по-новия хардуер, съответно са стари и са по-тежки, да, и по-стария хардуер съответно изостава. Така че това е нещо абсолютно нормално. Обяснихме го на жената. Нека видим, обаче... И като цяло 2-3 години е много добре. 2-3 години? Окей, да. 5 е идеално. 5 е, ако си мега хай-енд. 5 е, ако си по-то, да. Тъй като параметрите му някакси отслабват. Ето аз имам този лаптоп от не знам от коя година. Така, параметрите не отслабват, а програмите стават по... Тежки. Тежки. И компютърът се пълни с вирус, защото гледаш на опорно. Нали, не броим износването и така нататък, да. Ако се поддържа, няма да има никакви време, но... Реално, ако ползваш същите програми, които си имал преди 10 години, няма да има разлика. Така е. Апдейтът са програмите и са по-те. Те. Годин съм купил, вече не си спомням. Трябва да видя 2016-та ли. Не мога да си спомня кога съм купил този лаптоп. Отиде 4 години, той е сгънал. Мисля, че още като купих беше. Какво? Сега, за мен, както казах, предимствените недостатъци ще ви кажа. Добре. Татко. Продължаваме. Лаптопите са подходящи, когато ходите някъде и когато го взимате със себе си и имате, нали, работа на него, да показвате нещо или нещо да правите, нещо да пишете. И удобен, когато, защото е преносим компютър, това е лаптопа, това е преносим компютър. А на столния компютър е за да стои някъде в офис. На стол. Трябва ли го сложа на стол? Ма не, права е се. Да. До тук е дома добре. Добре. Да, чак съм впечатлен. Не е впечатление, лаптоп са правилни. Да. Ева, за което? И да не се мести. Но настолния компютър е много по-издръжлив. Издържа много повече години. Значи, стереш го, удаш го, блъскаш го, фърляш го четвъртия етаж. Той няма убиване, братче, бе. Колко хора са си чупили настолния от изтърване, а? Аз!
И един познат, който го хвърли четвъртия етаж, след като го убиха на Тесла. Не му отслабват параметрите, защото вие може да добавяте разни елементи, може да си добавяте RAM, може да си добавяте пространство в хард диска. Виж, не можеш на пространство, може да добавим. Да кажем, че това е вярно. Ама ти на лаптопа може да добавяш и RAM, и капацитет. И да, ама тя си контрадиктва, защото реално пак остарява части, просто ги сменяш. Много зависи как може да сменяш, коса на Intel. Да, и много зависи. Духваш. Може да си добавяте абсолютно всичко в настолния компютър, докато в лаптопа това не може, това вече е малко по-сложно. Alienware Area 51M можеш да апгрейдваш процесор и видео, ако не са лъжи. Ако е същия сокет? Да. И както казах, лаптопът е за една, две, три години. И ако ще давате примерно толкова пари, 1000 нещо лева или там не знам колко, по-добре е да си купите настолен компютър, ако няма да ходите някъде с този лаптоп. И ако не ви трябва по време на път или по време на работа или няма значение, затова е по-добре да си купите настолен компютър. Аз обаче имам сега... Аз съм съгласен. И аз съм съгласен. Чак почнах се променя мнението за персонажа. Аз обаче имам сега, примерно, има и нещо друго. Настолният компютър излиза по-скъпо, но както казах... Какво? Как така настолният излиза по-скъпо? Аз това не знаех. Както казах, това е... Защото издържа доста повече време. Не. Лаптоп е по-скъп, но там има неща, които получаваш като added value. Докато при компютъра, първо, че компонентите сте по-ефтини, нямаш това added value, което имаш при лаптопа, съответно не го плащаш. Но ми е интересно чуя нейната гледна точка по въпроса. Примерно лаптопа може да си го купите с инсталиран Windows, като естествено лаптопите също имат мерки. Да, ама ако го вземеш с инсталирания Windows, го плащаш. Той струва 200 лет години. В принцип да. Мерки, параметри, които са важни, трябва да ги гледате. Първо трябва да гледате марката, после трябва да гледате хард диск, трябва да гледате RAM. Значи лаптопи... Значи по приоритет на лаптоп. Марка е номер едно. Как смете? Чакай, второ... Марка хард? Хард диск. После RAM. После RAM. Така, вижте какво пичу. Не чушите тия глупости. Първо, важен ви е процесор, защото той... Мута почти всичко на лаптопа. Евентуално ако искате видеокарта и тя бе е важна, но повечето хора, които си купуват лаптоп и ги купуват за работа, съответно видеокарта не им трябва или зависи от това с което се занимавате, им трябва. След това ви е RAM паметта и най-накрая ви е сториджа. Рамката изобщо смисъл, не рамката, мама става марката, изобщо не трябва да влияете, тъй като няма толкова голямо значение. Гледайте също монитора и клавиатура съответно, защото се очаква да пишете на нея. Дисплей, ай, монитор, дисплей. Дисплей, да кажем, по-правилно е. Да, благодаря. Не гледайте марката, нито хард диск. Той се сменя най-лесно. RAM памет също се добавя. Така. Те и настолните компютри в момента, повечето от тях с 8 гигабайта RAM. В коя година живеем? Тя е права. Нисък клас лаптопи с 4 до 8 гигабайта RAM. Ако почнеш гейминг, там вече е 8-16. Какво значи RAM? RAM е оперативна памет. В RAM-та се намират примерно програмите, с които работите на десктопа, например офис пакета или продуктите на Adobe. Не! И... Какво? Не! Не! Мисля, че имаме видео за RAM памета, в което обяснихме какво точно прави тя. Да. Така че долу в описанието може да го видите, да разберете как всъщност работи RAM-та и защо програмите ви не са качени директно на нея, маняк. Това make no sense. Защо? Да. Абсолютно всяка програма, с която работите, нейните неща се намират в оперативната памет. Нейните неща. Тя е... Не мога точно да си спомня какво беше. До някъде, да, и до някъде не. Но сега ще напиша и ще ви кажа... Това е контравършал. Добре, както и да е, няма значение. Та, RAM е оперативна памет. Значи, телефоните ни в момента имат
Те също са с, има с 4 гигабайта и с 8 гигабайта. Моя телефона с 6. Телефона ви работи с толкова рам, колкото е и лаптопа, което е така, малко странно. Кома е странно това, манек. Колкото повече ползваш, от това ли са 20 ставам хроп? Има и лаптопи с 2-3 гигахерца процесори с 800 ядра, ама не ги прави мощни колкото компютър. Няма как да съвъдняваме различни технологии, различни архитектури и различни начин на производство и... Да, не е едно към едно. Това не е крастрица и крастрица. Има и думата. Има вече компютри с 16 гигабайта. Има вече! Има вече... Значи ние сме мегалотър хипер гига хай-енд, брат. Ние двамата сме с по 32. Пък Станислав да не говорим, той е с 256. Той е пича в космоса, разреши. А телефона му с колко? Нямам никаква идея. Май са с 4. Обаче те са доста по-скъпи. Примерно лаптопите започват от 1600 лева до там... Чарива до колко? Там 3000 нещо. С 16 гигабайта RAM. Ако лаптопът ви струва 3000 нещо е с 16 гигабайта RAM. Някъде сте сбъркали. Не, окей. Okay. Е важно за компютъра колко да бъде бърз. Какво? RAM паметта. Хеме... Значи, добре, ама не съвсем, пък понякога направо е у левата страна на ръката, брат. Направо не знам какво мога да кажа тук. Обаче видях нещо ново, някаква иновация в компютрите. И това е... Имате хард диск, както знаете, всеки компютър има HDD. Примерно 512 гигабайта. 1001 терабайт. HDD е мястото, където се съхраняват файловете, видеа, снимки, текст, абсолютно всичко. Докато има една иновация, която се казва SSD. Не знам. Кога е качено това видео, бе? Това месец. Тогава ли е качено? Да. Качено е преди 10 дена. Да. И тя сега открива SSD-то. Не знам дали е. Вече има компютри и лаптопи с хард диск. То има! От 2014 година, ама поправиш, мисля, че е масово SSD това. Тип SSD плюс HDD. Сега, това за мене е въпрос, защото аз не съм много наясно. Видях какво значи SSD. Това е твърд диск. Реално е вид твърд диск. Не е вид твърд диск, хард дискът е с диск вътре, който се хвърти, има четец, игла, която чете, докато SSD-то ти е флаш памет, разбираш, тя е... Аз разбирам, ние ни говорим за такива, като нерят не разбират и е много лесно им кажеш, да, то е вид твърд диск, защото те знаят... Не, то е вид памет, не е вид твърд диск. Памет може да е оперативна памет. По-близко до оперативната памет, колкото до това вдей диск. Искам да кажа, че до някъде е права сега. Това, че термина не е верния, до някъде е права. Добре. Предполагам е, пак за бързината на компютъра. Тук SSD, е права. Която, нали, е 120 гигабайта, това са в новите компютри. Те ги наричат гейминг компютри, т.е. за игри. Какво? Не знам кой да казва такъв. Знаеш, че в последните 4 компютъра, които сгубих миналата седмица, нямаше хард диск. И не беше 120. И не беше 120 гигабайт. Които са подходящи, т.е. те имат повече такава памет с SSD, а другите, които нямат, те работят само с 8 гигабайта RAM оперативна памет. Чакай малко. Чакай. Значи като нямаме SSD, работим с RAM памет, така ли? Не, чай малко сега. Ние говорим за лаптоп срещу компютри, единствено, което чуваме RAM и SSD, HDD. Тук няма такива работи, процесори, няма видеокарти, няма нищо, кутии, дана, дисплеи, монитори, мишки, клавиатури. Това ли е? Видеокартата ми е 8 гигабайта. Това ли е определящия фактор между лаптоп и хард диск? Не мога вече, между лаптоп и хард диск, айде. Почна да изпростяваш от въздуха или какво? Предполагам, че е това, но тези, които разбират, могат да ми кажат повече по въпроса. Ще обясним. Какво е SSD
Но аз си отговорих. Покане да е в видео в сета парче, обясним всичко. Това, което пише, това е твърд диск. Ако искате и, да сгубява компютър... Компютъри вече са с такава повече памет. Ако искате, ми стигаме да сгубява компютър в сета план! И тя ако иска, бе. И тя ако иска, да, в принцип най-вече тя ако иска. Да се свържи с нас. Да се свържи, да се контактни с нас. Инстаграма ми е долу в описанието, братле. Или сестра, или там. който пише. Памет. Иначе, нашите телефони, както казах, примерно моят този iPhone има 512 гигабайта. А рамта мисля, че 4 или 8, може би 8 гигабайта, това е колкото на един лаптоп, който в момента има такъв, може да намерите. Но както казах, настолният компютър е по-добра инвестиция. Ако ще дадете толкова пари, по-добре си купете настолен компютър, но ако ще ходите някъде, си купете лаптоп. Ако... което ви е по-удобно, ако сте ларш. Имам предвид. Не ви интересува кое колко струва и такива хора. Си купете каквото ви е удобно. Си купуваш мазния сервер с 12 ядрени ксиони, 4 на брой в всеки един шкаф, при което ги пускаш да ти бутат сервърчета на Minecraft маняк и правиш много пари. Давно е, права е, лаптоп е по-лоша инвестиция във времето. Така е, но ако ти трябва лаптоп, не мога да вземеш PC. Да, ядрен кошка. Както казах, за мен по-добре, по-добрата инвестиция и по-това, което си заслужава да си купите настолен компютър. Въпреки че, ако трябва да си купите настолен компютър, трябва да купите отделно настолен компютър, клавиатура, мишка, монитор и Windows. Пет неща, които... Първо, Windows е безплатен. Второ, ела на маньячката, че осъзнава всъщност как стоят нещата за разлика от повечето наши фенове, маняк! What the fuck? Ето неща, които стават доста скъпи, защото Windows-а... 20 ля. Чакай. 230... Дали за лаптоп или за настолен, винаги трябва да дадеш тия пари, ако купуваш Windows от магазина. Няма да. Между другото, за тия от вас, които казаха, че Windows-а няма как да му се получи фактура, ако взимаш тия сайтове, fuck you, има как. Около 300 лева. Какво са 300 лева? Какво ще отъв за хиляди? Около 300 лева. Монитора ви е към 250-300 също. Ако си много чип, да. Ама иначе не. И компютъра може да ви е към 1000, вече мишката и клавиатурата не са толкова скъпи. Но както казах, и един лаптоп струва толкова. Може да струва толкова. Но, както казах, разликата, че след една-две години лаптопа ще се прецака или нещо ще му стане, в зависимост от това какъв е. А настолният компютър ще си остане цял и ще ви държи поне 5 години минимум. В смисъл, лаптопа ще се разпадне ли какво? Защото това е настолен компютър, той не се прецаква и всичко в него е по-голямо и така нататък. Благодаря за вниманието. Вижте, аз съм съгласен. Аз съм съгласен. И лаптопа не може толкова лесно да си говорим от тези сам, особено ако не разбереш изобщо от тези неща. Така, каквото е да ни малко бързо, защото мен ще бъде така. Ако вие, драги дами и господа, искате да видите ми стигаме в нашето уникално предаване в сета план, да, извинявай, можете да оставите един коментар. И съответно... Ще направим видео към настолния компютър срещу лаптоп. Да, скоро. Ще откраднем идеята. Но, разбира се, оставете ни коментар, харесате видеото, ако ви е харесало, ако искате още такива реакции на всякакви лауреати, можете да ни пращате на Instagram. Да правим, ще намразят още повече. Добре, fuck off. Така, поидам, че гледахте, аз бях Ванк, тоцията план и чао!